Китайската економика нарасна през третото тримесечие на 2022 година по-силно от очакваното. Това се дължи на редица мерки, предприяти от властите в Пекин за повишаване на бизнес активността. Но политиката за нулев COVID задълбочава нещата и случващото се на имотната криза и рисковете за глобалната рецесия представляват сериозно предизвикателство за трайно съживяване на втората по сила економика. Брутният вътрешен продукт на Китай се повиши през периода юли-септември с 3,9%. Статистическата агенция предупреждава, че икономическото възстановяване все още не е стабилно поради вътрешните и глобалните насрещни ветрове. Данните бяха публикувани само ден след като китайският президент Си Цзинпин си осигури исторически трети мандат начело на управляващата комунистическа партия. По темата сега разговаряме с Лъчезар Динев, председател на Българо-китайската търговска промишлена палата. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Динев, да започнем с преизбирането на Си Цзинпин. По какъв път върви Китай след преизбирането и става ли пътят и все по-авторитарен? По принцип, преди избирането на Си Цзинпин през 2013 година, Китай имаше една практика на всеки няколко години да сменя своя лидер, а новите лидери да показват колко са по-добри от предишните. Сменяне колосално на тези релси, които бяха десетилетия, всъщност аз виждам рискове за китайската икономика, защото не промяната на политическото ръководство и ръководство на държава обикновено не е за много добро. По какъв начин ще се променят икономическите връзки на Китай? Китай е държава, която живее в една вечност, която всичко, което планирате, за минимум за 50 години напред. Тоест, всяко едно тяхно действие трябва да се разглежда много внимателно и каква е целта от това действие, което те правят. Обикновено всяка една тяхна стъпка е добре планирана и консултирана с много добри експерти. Данните, които цитирахме от статистиката, показват ръст по-силен от очакваното, но все пак има още много предизвикателства пред китайската економика. Ще успеят ли властите в Пекин да задържат тази повишаваща се линия? Ако забелязахте, всичко беше анонсирано вчера, т.е. 3,9% ръст, т.е. след преизбирането на Си Цзинпин. Тези данни трябваше да се публични доста преди, може би повече от една седмица, но те бяха забавени и причеше на нашите избори, когато националната стиска обяви, че населението е повече от избирателите. Всъщност всичко това нещо е доста притеснително, защото плана на Китай е 5,5% ръст. 3,9% всъщност не е това, което очаква китайската икономика и китайска комунистическа партия, техните лидери. Най-оптимистичните данни, че се очаква от 3,3% се получи от 3,9%, също не е много оптимистично в тази гледна точка. И най-притеснителното е, така на страничния наблюдател, е, че за последните 9 месеца от годината, всъщност индекса на контейнерните превози е паднал 5 пъти, което означава, че има срив на износа от Китай. В същото време забелязваме ръст на китайската икономика. Тези данни трябва да се анализират много внимателно, защото когато големи производители на облекла съобщават, че имат запаси от 67% повече от предишната година. Няма да споменаваме търговски марки. Но това нещо е много притеснително. Това означава, че те в момента, когато трябва да купуват за черен петък, за Коледа, за нова година, всъщност няма поръчки и в същото време се оказва, че има ръст. Всички тези данни са доста така притеснителни. А какви мерки трябва да вземат властите там, за да повишат активността? По принцип няма значение кой управлява, коя е партията. Икономиката си има едно собствено русло и ако тя не се управлява много внимателно, това нещо винаги може да предизвика огромни проблеми. Но за целта все пак ние трябва да се осланяме някакви статистически данни, както и примерно пак ще спомена и случай с България. Примерно България, Национален статистически институт от известно време не публикува данни за търговски ни баланс и за търговията с трети страни, т.е. ние не може да видим колко отрицателното салдо. Като обяснението е много странно, примерно няма софтуер на преработка, а това са статични данни, т.е. ние няма какво да гледаме за софтуер. Подобен случай с Китай. Китай всъщност също публикуват едни данни, които ние трябва много внимателно да анализираме.
страни, защото националната статистика на Китай явно не се отличава много от националната нашата българската. И гледайки страничните показатели какво се случва, ние много внимателно трябва да решим как да водим нашия си бизнес, т.е. българския. Аз забелязах някакви много интересни аномалии през последните месеци. Т.е. за последните 9 месеца Китай е успял да намали валутните си резерви с близо 212 милиарда долара. И те от за последната година от 3,5 трилиона са паднали близо под 3 трилиона. В същото време Китай разпродава очевидно американски дълг. Позицията му към американския дълг са намаляли близо 100 милиарда. Тоест, ние виждаме ние много интересни неща, които се случват, които не са свързани точно с икономиката, по-скоро с финансите и бюджетирането. Но там също трябва да забележим една друга тенденция. Китай се намесва много сериозно на валутните пазари. Какво имам в предвид? Напоследък използването на юана е все повече и по-убедително. Ако преди февруари месец Русия беше на 15-то място като икономика, която използва юани, в момента е на 3-то място. Другите държави, които те работят основно, това са износителките на петрол, те започват да купуват петрол си в юани. А другото, което е много интересно, тъй като Европа, очевидно, ние с нашето евро го обезценихме достатъчно, съпоставимо с долара, те успяха за последните няколко седмица да девалвират тяхната валута с близо 15% спрямо долара, което всъщност прави едно огромно преимущество за китайските стоки, което също стимулира техния износ. И не напразно техния износ има ръст вноса, и той ръст е от близо 5 и повече процента, а вноса има ръст от 0,7. С България нещата изглеждат още по-трагични. При вноса от Китай ние имаме ръст от близо 56%, а нашия износ се е срутил с 47%. За съжаление, отрицателното търговско салдо с Китай е вече близо 3,5 милиарда, но на фона на това, че си имаме 10 милиарда отрицателно търговско салдо по принцип, нали, не е толкова плашещо, но в крайна сметка българската държава не прави нищо, за да стимулира износа на България към Китай. Има и нетарифни ограничения, които се прилагат срещу български фирми. Скоро аз прямо получих едно разрешение за внос на продукт, който ние произвеждаме. Апликацията сме подали в началото на февруари. На 14 октомври щастливо се бехме поздравили, че имаме разрешение за внос на този продукт електронно, т.е. предварителното одобрение. А това са един вид нетарифни ограничения, които също спират вноса. Т.е. Китай много внимателно планира своите действия и знае какво прави, докато ние, според мен, абсолютно нищо не правим. Най-малкото, че вече близо година ще стане, нямаме търговски нито в Пекин, нито в Шанхай, а пък посланик си нямаме вече година и половина, което, нали, все пак за втора икономика света не е кой знае колко важно за нашите правителства, които се изредиха през последните година и половина. Този разговор го водихме с вас и лятото и си казахме почти същото. Никаква промяна ли няма? Нищо не се случи и става все по-зле, което мене ме плаши, защото реално погледнато българските работодателски организации, които ние сме в тясна връзка, пишем писма, чакаме отговори, даваме предложения, какво да се направи, как да се направи. Всеки чака нещо да се случи, а нещата не отиват на добре. А защо според вас не се води този диалог? Ами, не знам, аз съм доста притеснен. Ние имаме и някакви много странни писма и от Министерство на икономиката, и от Министерство на иновациите, което беше предишното. Не това, с това имаме доста добри взаимоотношения, но въпреки всичко проблема с стиловете си остава. Той е огромен проблем. Да, те не могат да решат кой знае какви проблеми на износа на България. Но те могат да подпомагат. Имайки предвид всички тези данни, които аз казах, обесценката на юана, всичко, когато водихме последния разговор, юана беше 6,9 спрямо еврото, в момента е 7,3. Т.е. имаме 7% само от последния разход девалвация на юана, което означава, че техните стоки са станали 7% по-евтини от тогава. Имайки предвид и спада на контейнерите
обществените превози с 5 пъти, т.е. от 18 000 в момента за 2000, за 3000 евро може да се намери 40 футен контейнер, т.е. тази бариера, която беше във връзка с транспорта, тя също е отпаднала де-факто при падането на цените на, на контейнерните превози. Китай има много по-големи предпоставки да продължава увеличението на износа си, сравнено с България, където България нищо не се е променило, де-факто, тъй като сме вързани към еврото, което ни все пак връзва и по ръцете на нашата централна банка. Ние нямаме такъв шанс да обясняваме нашата валута. Всъщност, нашата валута, бидейки вързана с еврото, се увеличи, стойността се увеличила спрямо юана и нашите стоки са станали по-скъпи. Тоест, преди предишния разговор, нищо не се е променило, станало всъщност по-лошо. Нашите стоки стани малко по-неконкурентоспособни спрямо Китай. До какво ще доведе това? Възможно ли е да прекъснем отношенията си с Китай? О, чак толкова няма да стане. Въпросът е, че Китай, както ви казах, те си имат стратегия, дългосрочно развитие, разсъждават. Мен ми присняват други неща, които са някакси очевидни, т.е. ръста на отрицателното ни салдо с Украина, което от 200 милиона станало милиард. В същото време Китай продължава да купува зърно от Украина, а от България някакси ние сме замръзнали. Нашия експорт на зърно към Китай е просто на нивата или по-лоши от миналата година, което за съжаление не е добре. А сравнено с 2020-та ние сме в пъти, 4 пъти по-малко износ на зърно за Китай. По същия начин са и повечето продукти. Изключение на суровините, където ние имаме увеличение на обемите. Кои суровини износяме за Китай? Ами, примерно най-големият износ това е медните катоди, за които ние нямаме като обеми по-големи износ, сравнение с преди, но много странно и много интересен случай с така наречените камъни, които изнасяме, така наречената обеготена руда. Тоест всичко, което е свързано с това е една фирма, всъщност всички я знаем коя е, която изнася обеготена на злато и сребро руда. Значи, забележете, обемите са увеличили близо 4 пъти, а цената, на която изнасяме, 3 пъти. Т.е. ние сме намалили износа си, де-факто, една от най-големите пара, които изнасяме. Ние сме намалили стойността, което няма никаква логика, защото на международните пазари нито цената на златото е паднала 5 пъти или 3 пъти. Това е много странна история. Имайки предвид, че тези така наречен концесионери не плащат почти нищо на България, да се окаже, че те всъщност не изнасят стойност, а изнасят много по-големи обеми. Това също е много притеснително и рефлектира точно на тези цифри с 44% и 47% спад на износа. Защото това е едно от определящите фактори, при който имаме спад на износа. На фона на това, как се развиват търговските отношения на Китай с другите големи икономики, например с САЩ? Ами с САЩ, да ви кажа честно, там нещата са доста интересни. Ще се върнем на зърното. При тях, ако ние 2020 година сме изнесли 470 000 тона зърно, САЩ тогава изнасяха 600 000 тона. Значи ние тази година до момента имаме 147 000 тона сме изнесли царевица, а щатите примерно някакви скромни 22 милиона тона. Тоест те имат примерно 30 пъти или 40 пъти ръст на износа, а ние съответно имаме спад. Тоест, очевидно те се справят по-добре. Дали това е свързано с търговската сделка, първа фаза или втора фаза, не е много ясно, защото и търговският дефицит към щатите също се увеличава и то са значителни темпове, но те очевидно се справят по-добре в търговията с Китай, по същия начин и с търговията с вино. Има общ спад на закупуването на вино от Китай, от чужди партньори, но то е с проценти, примерно да речем 10-15-20% има спад. А ние в България имаме 3 месеца, в който не сме изнасяли нито една бутилка вино, което е плашещо. Предстои срещата между Европейския съюз и Асоциацията на страните от Югоизточна Азия. Очаквате ли някакви резултати да излязат от тази среща, тъй като на този етап Европейският съюз иска да се откъсне от икономическата зависимост в Китай. На фона на това премиерът на Германия заминава на среща в Пекин началото на декември. По принцип, виждайки съвременната политическа обстановка и нестабилните отношения с щатите и съответно с Европейския съюз,
Китай прави всичко възможно да увеличи своето влияние в Югоизточна Азия. Така че това е една сфера на влияние на Китай, с която те ще се борят да останат, може би, сериозен лидер за години напред. Така че ако Европейския съюз желая да отиде в този, ще има доста работа и т.е. наистина трябва да се поработи. Споразумените, които подписахме с Виетнам, с Япония за свободна търговия, аз не виждам да работят в този вариант, който ние всички очаквахме, включително и продажата на стоки на японския пазар или прямо във Виетнам, докато Китай наистина изглежда се справя доста по-добре. Много ви благодаря за този разговор. Лъчезар Динев, председател на Българо-китайската търговска промишлена палата.